пак си ма докарал на някакво ново място. Еми, Тони, знаеш винаги, господин Колев може да покаже нещо интересно, нещо иновативно. Сега ще кажеш ли къде се намираме? Еми, къде се намираме? В Димитровград. Тук бях си до Хасково, викам чай да отскочим да се видим. Добре, ти като се сещаш за Димитровград, кой ти идва в акъла? В кого си мислиш, че къде отиваме? Отиваме на село, квартала на Хасково, така си го представям. Аз съм израснал. Някаква селска зала. Една дупка беше тук в Димитровград. Да, ама вече нещата не са така. Така, като гледам нещо Smart Gym, виждам тук. Виж тук. Това са паркоместата на Smart Gym, човек. Що Smart? Защото всяко умен фитнес. Да, умен фитнес. 24/7 отдолу гледам. Да, пише. виждал ли си някъде 24/7 фитнес? Само в Харманли. И в Харманли, и в Димитровград. Да. Само да кажа, че фитнес е с контролна достъп, паркоместа и не случайно самата му емблема е с QR кодче. Самия в контролна достъп се случва с QR код. Директно цък с телефона. Да, и ще кажа защо е с QR код. Понеже всеки винаги е с телефона си в него. Да. Ако бяхме избрали друг начин на работа, да кажем с гримна, я забравиш в колата, изгубиш мотора, картите, знаеш, дискотеките се губят наляво, надясно. Да, карта пак трябва да го мислиш, да го носиш, да си я скриеш някъде. Портфел или нещо друго. Другия вариант можеше да е с биометрични данни. Какво е това? Като тия по филмите отиваш, цяко кокото ти сканират, примерно. Да, или с пръстов отпечатък. Обаче тогава има един проблем. Примерно, ако дойде някаква много нагримирана жена, може да ни я познае. Ако си изпотен или нещо друго с мръсни ръце, може да не ти познае ръцете. Така че се спряхме на QR код, понеже всеки има телефон, QR кода му е винаги в телефона. QR кода може да бъде изпратен на Viber, на имейл. Този QR код седи в базата данни на самия фитнес и ако примерно, че смениш телефона, загубиш или така нататък, в базата данни пишеш на фитнеса, те ти спращат пак обратно QR кода. Да кажем сега ти имаш QR код, идваш, правиш си го за 3 месеца, за 5 месеца, за колкото искаш. Чакай малко, един вид този QR код ти е картата за фитнес. Това ти е карта за фитнес, самия QR код. Това е моя QR код и е само мой. Да. Реално погледнато, ако примерно една година не идвам в фитнеса, деактивират се активира. Сменил съм с телефон с една година, пак искам, идвам в фитнеса, пращат ми пак QR кода или им пиша, пращат ми, той е пак същия ми моя QR код, те имат моята база данни. Това е също много хубаво, защото така самия собственик на зала може да има контакт с самите хора. Примерно искаш да направиш месец на жените, февруари месец, искаш да пуснеш безплатни карти на жени. Може да им пратиш промоцията, затова е смарт самия фитнес. Другото, което е от това, че толкова много се дигна цената на труда на хора и осигуровки, тук може да спестиш примерно 2 или 3 заплати, което за един собственик на зала е изключително много, човек. Особено в дългосрочен план, нали, като го сметнем, защото нали, залата е дълга инвестиция, нали, това не е нещо така. За 1-2-3 години. Самия контрол на достъп, ако махнеш 2 човека от персонала, за 6 месеца самата инвестиция ти се избива, което за 6 месеца е супер добра инвестиция. И другото, което е, имаш много отворено работно време. Примерно може да идват хора, които... Тоест, първо ти се избивал инвестицията от заплатите, второ капацитета на работа ти става по-голям, защото хората изморяват се, трябва да спят, а така по този начин, точно. Когато да решиш да дойдеш, залата винаги е на лице, залата отворена. Винаги е на лице. Знаеш много зали, някой път на 6 май или на Коледа или на Нова година има едни табели с ограничено работно време и така нататък. Има много нощни птици, има сотаджи, полицаи. Могат да идват вечерта да тренират в 1 часа, в 2 часа вечерта, напълно необезпокоявани. Има и много работещи хора като мен. Примерно аз тренирам в 5-6 сутринта, което примерно много зали в България не работят. Залата също може да се комбинира и с работници, примерно в едно определено време да има хора и в едно определено време... Да, ако толкова държиш, сложи си хора, пък тя нека си е 24/7. Да, примерно в 8 часа или в 9, когато намалее работата, тия хора могат да се отиват. Да се грижат за залата, нали, един вид. Да, и после примерно след 9 часа залата се става напълно автономна, което пак може да стане, нали... Ако толкова държиш собственика. Не е задължително залата да е напълно автономна. Ако решиш 0 човека вътре, пускаш само една чистачка да мини да оправи уредите, да забърши и си ти. Да, възможно е и е постижимо. Може да се направи и комбинирано, може да се направи и само автономно. Що не го правят залите? Това нещо се случи в Щатите преди 10 години и вече 80 или 90% от щатските зали са по този начин. В Западна Европа се случи преди 6-7 години. Тръгна тази вълна, вече почти всички вериги там са така. И лека по лека, България тук довява вятъра, довява вятъра,
да, но поред мен ще се случи и е напълно необходимо и много се радвам, че ние сме едни от първите, които можем да го направим и можем да го покажем на хората. Поред мен това видео ще е много подходящо за всички собственици на фитнес зали, защото те ще видят един лъч в тунела, понеже аз познавам много хора, собственици на фитнес зали, които са затворници на тяхния бизнес. Имам предвид това, че залата работи много часове и в събота и в неделя тя работи по 14-15 часа, обикновената зала. Няма събота, няма неделя, тези хора не могат да мръднат на никъде човек. Те постоянно ангажират жена си, брат си, братовчет си. Да, другия проблем, нали, с работната ръка, примерно няма достатъчно адекватни хора, доста бързо ги сменят, махат са нови, знаеш. Точно така, разболяват са хората, кой е на сватба, кой е някаква приятелка хванал, изчезнал, другия е отишъл кръщене, 3 дена не дошъл на работа. В случая тук дори да имаш някой работник, който се върти, дори 3 дни да го няма и да е болен или нещо, все пак сме хора. Залата не спира. Залата не спира. Да, може да се натрупа малко буклук за изхвърляне, но реално погледнато хората ще имат зала, в която да тренират. И това е основната идея на цялото това нещо. Заради това искахме да направим този влог и мисля, че е много подходящ и много интересен за много хора. Мисля, че остава да видим залата, ако искаш. Давай към залата да вървим. Залата. Я да видим сега. Това е залата. И сега, примерно, тук сме с QR кода. Добре. Имаме възможност да си изберем. В случай аз имам вече membership. Ти ми показваш QR код, ама аз там едни клинчета видях. Сега ще видим и това, да. Като си идваш на Хасково, Димитровград, може да завъртиш нещо между другото. Той е близо между другото. Димитровград, Хасково. Тук има една ръка разстояние. Много готини мацки има тук. Връщаме се, понеже аз съм membership и имам QR код. Добре. Да речем, че някой идва за първи път и няма membership. Това съм аз, ето, не иска на гости. Идваш тук и си избираш. Дали в брой, дали с карта. Да речем сега пускаме в брой. Да. Дай парички, имаш ли парички? Имам. Останаха някакви тук. Да, примерно, ето има 10 лева. Пускаме 10 лева. От тук изчакваме. Оп, стотинките. Пуска ти рестото. Ето, вземи си рестото. Благодаря. И сега вече ти изписва готово. Изписва ти... Ще мога да влеза? Да, може да влезеш. Я да видим. Това да не ме заклещи тук. Не. Ето, добре. Успя. Тук съм. Ето, вътре съм в залата, виждате, без хора, всичко става бързо и лесно. Да кажем сега вече, ще покажем примерно, аз вече като membership, аз имам QR код, тук не ми е нужно вече да пускам, нали, пари, просто си идвам и си влизам. Тук имаме четец, който може да ни покаже как се влиза, изписване тук сканирай и си пускам сега QR. Ето, само доближих телефона и вече мога да влеза. И си вътре. Да, и съм вътре. Добре, да свилени, на мен ми се пие кафе, като няма каса, кой ще ми направи кафе? Да, тук имаме на вендинг автомат. Барчета, протеинови барчета. Значи ето. Да, дай се пуснем по едно кафе. Вика, само чакай, това ми направи готино впечатление. Протеинът ти е в бутилката, само сипваш вода и пиеш. Сега да пуснем едно кафенце. Между другото и на мен ми се пие едно кафе. Айде, аз ще почерпя. С захар. Нищо. Да ми се подслади малко днеска с тебе, така ми е сладко. Сладка приказка. Добре, ти се представяше в Димитровград нещо, но според мен сега ще видиш една много... Ще ми се разбият представите, май ми се представя някаква квартална заличка. Точно това си представям. Ама явно нещата еволюират и хората и се развиват, и залите се развиват и ето вече сме смарт. Само остава да измисли свилени едни смарт уреди и да правят вместо нас и пак да хващаме мускули. Ама има време и до там ще стигнем. Искам да забележиш, ако имаш тук човек, който работи, виж колко смарт е измислено работното място. Тук се затваря и единственото място, понеже всички зали имаме проблем с местото, единственото място за работник е, виж, в горе-долу един квадрат, отваряш си компютъра и от тук може да си контролираш. Тук има сървър и абсолютно всичко в цялата зала се управлява от тук. Добре, аз имам сега един въпрос към тебе. Спира тока или спира интернета. Какво правим тогава? Нали тази зала е смарт? Да, от гледна точност безопасност и пожарна безопасност, когато спре тока, турникета се отключва в двете посоки, за да могат всички хора да излезнат необезпокоявани. Има също и аварийни изходи, които са свързани и така всичко се отключва и става абсолютно свободен достъп за абсолютно всички хора. Тук залата, както виждаш, е изключително чиста. Да, свежа много. Заради това, че няма персонал, но всички хора си идват с чисти обувки, вече самото мислене на хората са променили. Тоест един вид и хората, като се пазят залата,
залата ни е нужно постоянно и някой да чисти знаеш след ли, тях. аз имам такава зала без персонал от 3 години. Отначало, когато го правих, всички хора ми казваха, бе, тук това ще ти крадат, ще е мръсно, ще е неподредено, ще е не знам си. Да, абсолютно. И всеки ми викаше, бе, това няма да стане. Ние в тези нашите селски градове, кой ще го възприеме, това няма да се възприеме. Напротив, аз го имам от 3 години, ето в Димитровград също го има от няколко месеца. Залата се работи на пълни обороти и е изключително чисто, без персонал, тук всичко може да се вземеш. Да, по принцип аз съм свикнал, като се свърша тренировката, отивам на каста и си взимам тука. И преди тренировка, и след, примерно има елкарнитини, има прелърк неща, скоро може да има и дакинг в сашета, примерно прелърк. Тук също има примерно бисквитки, всякакви работи. Тук и на пакетчета, на пакетчета има, да, всякакви водички, кафенци вече се добре, много добре заредена. Ако искаме протеин, да кажем, пускаме си стотинки, може по принципи с пари да си пуснем и да кажем, сега избираме си протеин, да кажем какъв вкус искаме. Гледаме номерчето и пишем после. Да, гледаме номерчето. Примерно с кой искаш, с какъв вкус искаш? С коконат, 45. 45. Цъкаме, така ли са? 45. Опа! Пада протеинчето, взимаме си го, той е на прах, не е разбъркан. Да. Бре, той даже хладно държи. Да, хладно е, да, отвори го. Чай да видим. Отвори го, служи си вода. Асистирай, моля. Айде, асистирам ти, слагаш си водичка. Не дей пълнен, да не пълнем догоре. Шейкваме си го. Да. Това между другото е другия въпрос, който ме питаха, как ще има протеин. Ето има, между другото, сега разработваме нещо, което може би скоро ще има. Не може би, ами ще го има, е да направим протеин, машина за протеин, която да бърка протеин. Така да бърка? От кофата се едно като вендинг, както има кафето. Точно така, само че да го изважда охладен с голям дисплей, да си избираш вкус, протеин, изолат, сурватка, гейнер или какъвто и да е. Да можеш да си избираш с мляко или с вода, да държи охладено млякото и водата, също и протеина, да го шейква, да го разбърква, да ти го пуска в голяма чаша, да имаш охладен хубав шейк на момента разбъркан. Свеж протеин. Свеж протеин на момента, да. Това е което става да се направи. Добре. Сядаш, пиеш си кафенце, отиваш, тренираш си, цък, никой не ангажираш. Точно ти си в зоната си, не се занимаваш с хора, да говориш, има, знаеш, жени, където си нервен, изморен, не се занимаваш с никой. Цък, идваш си, сядаш си, фокусираш се, тренираш си. Другото интересно е, че примерно сега, аз преди, когато ходех късно на тренировка, имах един такъв проблем, че примерно отивам в 9:30 или нещо. И вече аз съм последен в залата, искам да се отпусна, да се натренирам, имам забързан ден и така нататък. И в един момент човека, който седи на бара, човека нервничи, аз усещам, че го държа един вид, взимам му от времето. Нали, да, много хора така, като става последния час в залата, някои зали почват да гасят лампите. Почват да гасят лампите, да спират музиката и тем подобни неща. Да ти намеква, че трябва да си ходиш. Да, един вид, айде тръгвай си. Тук в един момент аз примерно решавам, че дори в 1 часа мога да се събудя, не ми се спи, искам нещо да си изразходвам енергията, имал съм напрегнат ден, имал съм нещо, мога да се набягам, да се натренирам. Да си направиш кардио, пътека, ако искаш, деца вика, може да си дойдеш и телевизия да си гледаш далече от жената, сядаш, пускаш телевизора, гледаш си, не обезпокоява. Или да си вземеш друга жена. Или с друга жена, да дойдете да си направите среща във фитнеса, защото Димитровград 1 часа, нито заведения ще работят, нито кафета, но залата винаги ще е отворена. Залата се работи, да. Така че идвате тук, може да тествате уредите заедно, да си помагате. Много често бомба.